и изобщо работата да върви. Говори. И Какво да ти докара кака ти, Криса? Благодаря много. Аз също много се радвам. Но се приятно. Какво ти докара? И да разбера интересни от тези неща. Ами, В новата как ми? ситуация на Пайне... Кой ти купи кака ти, Криса? човек, който много различен. Друго? това е много красива. Надявам се. Ти обичаш ли кака ти, Криса? Тя е написвана Колко много я обичаш? сравнително отдавна, може би. Как да кажа, чакаше своя подходящ. Ами, батко ти Иван и батко ти Емил обичаш ли ги? Ама гледай насам. Кого обичаш най-много от тримата? Я кажи. Браво на Емито. Ами изпей на песничка от детската градина. Как пеете на... Как пеете на детската градина? Я пее на песничка. Прави ми впечатление, че, както спомена, Ама искам да пееш една песничка, която ти я знаеш. Която искаш. Знаеш ли за Тайтицето бяло? Защо се спря точно на тях? Ако ти кажа, че е случайно за всички, ти сигурно... Ами знаеш ли другата песен на Хабиби, знаеш ли? Али пея. Изобщо обменяйки идеи, Светлана много добре напазна с парламентното участие в малко. Браво на Емито, браво.